Първо място в индивидуалното, второ в отборното класиране в категория най-добър млад водач на моторно превозно средство и трето място в комплексното класиране спечелиха възпитаниците на професионалната гимназия по техника и енергетика Христо Ботев в регионалния етап на националното състезание най-добър млад автомонтьор и водач на МПС. Пернишкото училище беше домакин на надпреварата, в която взеха участие 9 отбора на учебни заведения от Югозападна България. Състезанието протече в няколко категории. За него се готвят ученици по професии автотранспортна техника, автомобилна мехатроника, подемно-транспортна техника, а от тази година и електромобили. Състезанието е в два кръга, като първия кръг това е теоретичен тест за автомонтьори, теоретичен тест за водачи на моторно превозно средство, т.е. тук учениците показват какво са научили на теория по специалните предмети от специфична професионална подготовка. Практическата част тя е също на два етапа, като единия етап е майсторско управление, най-добър водач на моторно превозно средство и другия етап е най-добър млад автомонтьор. Като те си изпълняват едновременно двете задания на съответните постове. Най-важното е обмяната на опит между училищата, обмяната между самите учители и ученици, защото при нас базата е една. Ние можем да покажем това, което ние разполагаме, да покажем на какво сме научили нашите ученици. От друга страна, нашите гости показват какво те знаят, на какво са научили техните ученици. И най-вече това състезание, неговата цел не е толкова спортсменска, колкото обмяната на опит и покаването на знанията на учениците. Защото за нас е важно нашата обмяна с колегите, за да можем да работим като екип, отделните училища и по същия начин да сплотяваме учениците, които могат също да работят в екип. На учебния полигон премериха сили най-добрите млади водачи. И всичките 9 участника на репетицията показаха умения в придвижване на слалом на преден ход, на заден ход, паркиране успоредно, перпендикулярно и движение в права линия 15 метра назад. До момента ми прави впечатление, че децата са доста прецизни, изпълняват всички елементи правилно. Има някои неточности при паркирането на стъпване на линия, което е съвсем нормално, все пак от адреналина от притеснението, но като цяло са доста подготвени и репетицията мина доста правилно и безпроблемно. Какви са шансовете ни на нас, на перничани, да вземем челно място днес? Ами шансовете са ни големи. Стига водача да покаже това, което е показвал до момента на тренировките. Конкуренцията изобщо не е за подценяване. Децата са доста подготвени. Виждам, че се стараят. Имат желание да покажат не само бързина, но и точност. Така че оставяме съдбата да реши победителя. Българският екип досега стигал ли е до международния кръг? Ами миналата година, доколкото знам, бяха стигнали за участие, но не са участвали на международна сцена. Бяха стигнали само, тъй като това е регионален кръг, бяха стигнали до провеждането на държавно ниво. Но на международна сцена нямам информация, наш екип все още да е стигал. Надявам се, ето тази година, да имаме вече такъв. На първо място индивидуално се класира 12-класникът Антонио Методиев от професионалната гимназия по техника и енергетика в Перник. И ми очаквам да вземем първо место и да покажем на другите училища, че сме по-добри и така да се справим много добре днес, да вземем първо место, да представим училището и така. Какви качества трябва да притежава добрия водач? Трябва добре да управлява автомобила, добре да го усеща, да внимава, да е отговорен и така. Как оценяваш подготовката, която получавате тук в училище? Наскоро и нов автомобил ви беше закупен. Много добра е подготовката. Аз лично съм много доволен. От тук изкарах шофьорските курсове, шофьорската книжка. Много съм доволен като цяло от автомобилите, от учителите, от инструкторите. Като цяло съм много доволен от училището. Ти си 12-ти клас, какво искаш да се занимаваш, когато завършиш? Аз по принцип се занимавам с автомобили. Имаме автокъщи и така. Продажба и такива работи. Това е семейен бизнес, към който ще се присъединиш. Да, точно така.
На следващия пост участниците се оценяват от организаторите на състезанието, компания за внос и дистрибуция на части за леки и товарни автомобили. На този пост, който аз съм представител и ръководя, се определя годността на акумулаторна батерия. Децата имат за задача да измерят състоянието на акумулаторна батерия, да тълкуват измерванията, също и да намерят правилния акумулатор по даден автомобил от каталог, което, знаете, работата с каталог е началото. Ако не се избере правилно една част, няма как да се продължи напред. Представителите на това училище, които са най-подготвени, най-добри и показват знания и умения тук при нас, това е доста мотивиращо и дава нотка на спокойствие, успех, че ще има бъдеще в тази професия и че всичко ще се развива в правилната посока. Подобни състезания не са ли най-прекия път между това бизнеса да наеме нови кадри? Ами да. Тук също има представители на местния бизнес, които сами виждат, че има кадърни и можещи деца, които, да, това са бъдещето и кадри за тях. Състезателите премериха сили в учебната работилница на гимназията. Трябваше да закачим колата на подемника, да изсложим мишените и да й направим сходимост на предния мост. Съответно нагласяме мишените, калибрираме ги, вдигаме, правиме каквото трябва и после сваляме колата и я връщаме в същия вид. А смятате ли след завършването си, тъй като сте 12-ти клас, да работите по тази професия? Ами обмисляме да продължим да учиме и евентуално ако може да съчетаем двете неща с работа и учене, да, мислим го. Тази подготовка, която получавате в училище, прави ли ви готови за пазара на труда? Ние всъщност сме в дуална паралелка, така че 3 дни от седмицата всъщност сме в сервизи и реално имаме практически опит, който реално е най-добрият учител според мене, така че бихме могли това реално да ни научи и така нататък. До сега българският екип не е стигал до международен кръг. Наградата е доста привлекателна, 200 000 евро. Това е едно начало прекрасно на нов бизнес. Имаме ли амбиции тази година да стигнем и до там? Смятам, че има много подготвени хора, много конкуренция, така че ако влеземе с тази нагласа, само разочаровани може да оставим. Тук сме да се забавляваме и да направим каквото можем. Най-добрите от регионалния етап отиват на национален, а най-добрите от националния продължават към международния етап, където ги очаква наградата от 200 000 евро.